днеска аз съм с Пламен, отиваме на мола и ще ви покажа, днеска сега ще има цирк. Днеска ли не знам, цирк балкански. Ето там. Ето цирк има българското знаме, малко е. Българското знаме съдържа руското, бразилското, американското и италианското знаме. Ще гледам в мола, се поразкараме, ще покажа малко магазини, това, което ни е ходил да може да го посети с мола нов. Моска Бургас Плаза. Карфур, там Карфур. Тук всичките магазини, марки, Спенсър, Дайчман, Теранова, Калиопе, Стефанио. Добре, сега те рекламирам. Там деца и там кексито е за яди. За цирка може някой път да отидем да снимаме представлението, животните, да. Ариана, бе, куда е Ариана? Много интересно. Сигурно има някаква промоция. Да. И че има някакво значение. Няма, аз съм тук. Да. Това е от новата Ариана Радови. Те са раздали. Да, тук ще дават. Ето тук покажи всичко. Ето тук магазини за игри. Всичко. Ето тук магазина. Тук всичко магазина както изглежда. Добре. Някаква промоция на Пума и на... Чуй са, бе. Добре. И Ето тук виждате Интерспорт. първо ще влезем в Интерспорт. Ето виждате това пишучко. Това магазин със спортни е едно от най-хубавия магазин. Много харесва. Ето виждате тук продукти за бягане. Ето рънинг пише, ето рънинг. Бягане. Ето пак тук. Това е за свободно време. Свободно време. И тук вече трябва да са баскетболници. Тук Баскет. тук са скейтборд, да? Ето баскет, той за тенис. Къде са баскетбол? Ще го намерим. Ето ги. Ето баскетбол. Много ги искам. Ето ги футболните. Ето ги моите. Ето ги искам аз. Аз имам точно ето тези. Аз искам и тези. Я? Тези много са хубави. Един от нашия клас има такива. Да. Те също са хубави, бе. Не са лоши. Да. Тези ги искам. Но по-голям размер. Ето тук да ви кажа, виж. Това е баскетболните работи. Виждате, това е на Майами Лейкърс. 24 на Коби Брайан. Това не може да види. Няма значение. Коби Брайан, Селтик. И тук е пълно с футболни топки и волейболни, и хандбални, и ръгби, да. Ето Барса. Ето футболните. Нека да тръгнем. Да, много ма кипят чак. Уредите. Да. Да ги видим. Няма да отделяме време за тях. Да свършим по-бързо. Магазина се е хубав. Да. Тук няма да влизаме в кафето. Това е Starbucks. Да, Starbucks. Тук е Сваровски. Това е такива много скъпо. Скъпо, Макдоналд, всичко. Това да разгледаме. Сваровски. Много ма кеп. Всеки път, когато ги видя, си мечтая да си купя. Да, много са скъпи, бе. Аз искам много. Вижте, гледайте колко струва. 320 лева, 320 други. Едно тук са най-скъпите. 200 лева. Тези са от окраски. 1500 лева. Тези две гълба. Той нещо само като го докосна също. Серина, новия магазин. Да, тук са за дрехи и обувки. Спирит. Да. Спирит. Скин, тук е пак за било. Чика, бе. Ето мебели Сияна. Никой не вижда тук. Глупости. Тук е Хенджи. Левис, покажи Левис. Туалетната. Левис за нощ. Германус с телефоните. Между другото, телефона ми е от Германус. Няма И значение. на мене. И на Визион. Тук аз вече домакинство. Ето Стефания, Олибра тук за болните. Се вижда. Карфур. Хипермаркет Карфур и медиа покажи също. Подарък и зараз. Ще влизаме ли вътре? Да, ще влезем. Защо не? Да ви покажем какво има всъщност. Това е информацията. Информация. Да ги закачаме? Ето тук виждате перални, куфари за пътуване, ако сте някъде да ходите. Магазина всъщност е много хубав. Тук е МТО. О, вино! Точно баща ми работа. Да. Телевизори класни, това да ги покажем. Това е много хубав лаптоп. Добре, да хич не е хубав. Ма хубав е, защо? Не е хубав. Ето виждате една голяма
Ето този вече ми хареса. Сони. Тук за бебите, влизаме ли тук? Не. Това са бешки газ. Книги виждате тук, тук са децата, да се кликат. Ето книжката, когато искате. Може да си купим на Франклин. Франклин бе, Хълк срещу Тор. Добре, хайде да сходим. Срещу върхла. Чадъри тук вече са домакинските пазите, показваме на братците. Ето спортник е един от най-красивите глави. Колко струва? 2490 лева. Ама много яко. Стрикав. Точно за къско ще стигнат за мен и за теб. Нали? Да. Обаче сега. За наша Кристиан. Идеално. Перфектно. 11,90 изкарчил. Не, тя беше 20 лева, като ти купих. Ето, това да стане баскетболни шкопки. Трябва само една. Те са ги изкупили. Между другото, тая топка, дето я държиш в момента, от тук е купила. Да. Ето павници тук. И това вече е за лятото. Да, ай. Бончета тук уреди. Ще се гледа. Любителите на тениса могат да си купят каквото искат тук. Тук дрежките няма да влизаме да се занимаваме. Да. Тук домакинските работи, промоции, не само промоции. Губче. Мама го има и го щупи с рибата вътре. Тук е кушове. Тук вече за жените. Еми ще вземе някакво друго да покажем. За красивите момичета. Трябва да отива за Любчукова да покажем. Го покажем дрехи тук. Памперс актив. Тук му сега ще има сестричка. Точно дето е 6-тия месец. Ходих преди 2 дена да гледам. 1 килограм е набрала. Браво на нея. Е жива и здрава. И тук е бечките работи. И така ще излиза в вече. Да, рева. Това не свързвам от изхода, защото може да вижда с топката. Ето виждате тук дрехи, па. Еми това е. Сега се почим някъде на 5. Между другото, тая топка мисля, че трябваше да е слот стикер. Кажа. Дали само разглеждаме да покажем магазина. Тук също магазин около. Там дето ви показахме за... Това беше за там. Те трябва да се гримират там. За красивите момичета. Сега да въртя. Мога да разгледам. Спокойно от ета. Добре. Тук вече е хубаво. Много красиво. Тук аз тук обичам да минавам. Харибото. Много харесвам ти Харибо. Нещо купих. Не ми хареса. Карнивалки. Тук и те са много хубави. Също Касада са известни. Тази възглавница много мъчи. Да? Каква е тази възглавница? Скъпарска. Тя е такава. Ето тук ще полем. Тук замирса адски много на царевица. Там. Да. Ето виждате тук. Да влезем ли? Не. Да влезем ли по-едно? Не. Добре. Аре, да учим при домашните любимци. Тук да сгеднем малко да покажем касите, милион каси, всички могат да бъдат обслужвани. Тук да си правите чашки, например. Тук са за малки деца за рождени дни, плейсити, ножове, тук продават магазини, шапки за лято. Тук има банкомат. Банкомата, най-важният за всички. Да. Да се скарат пари. Обувки. Обувки си. Нова колекция. Тук, което е на Viva.com, може да го намери. Viva.com Съкс. Добре. Шегувам се. Да. Сата по математика. Рафи. Сладлев Рафи. За всички почитатели на Рафи. Да. Тук чекли. Ще ви покажем пулсара. Абе, не снимай земята, снимай и хората. Аз ще ви покажем пулсара. Иди бърза. Няма време. И дами господа, още малко ще приключваме. Ще се върнем пак с вас. Кажи пулсара за накрая. Ще направим нов епизод след малко. И ще се обърнем камерата към нас. Към мен и към някой така. И ще приключим. И сега ще се върнем след малко. Се връщаме. Връщаме.